Колко трудна беше тя днес за вас? Еми, накрая треперехме малко. Но за наша, за наша радост, три точки се прибираме. Ами, първите три кръга, много силен, много силен потек, равен в София срещу Славия, две победи последователни срещу Левски и Черноморец. Да, така е, да, но продължаваме по същия дух. Какво давате като заявка след тези три двобоя, първи през пролетни полусезон? Еми, за първите три места, за първите челни места и какво да е. Смяташ ли, че силите ви ще стигнат? Та битката там е много жестока, наистина. Еми, ако играеме така, мисля, че няма да има проблем. От нас зависи. Много добре е това представяне. Еми, вкарвам. На какво се дължи това в Левски през миналия сезон? Нещата вървяха на приливи и опили тук в Ботев си много стъпили. Еми, не по-спокойно знам. Ли е? Не, спокойно. За мен е едно и също, но може и повече игра и по-постоянна игра. Добре, благодаря ти, успех.